Здравейте, казвам се Тихомир Алексиев и до това лято бях учител на Заедно в час. Това, за което работех, беше успеха на всяко дете и за по-високи постижения на децата в образованието. Това, което искам да продължа да правя, е да работя за същото нещо. Затова съм се избрал да бъда социален предприемач именно в тази област. Образованието на децата и техния успех в живота. И смятам, че няма как да отложим това за бъдещето, техната професионална реализация, и именно в училище е мястото, където трябва да се случи техния успех, тяхната подготовка не за живота, защото техният живот вече е започнал. Именно в тази образователна тема има адски много заинтересовани страни. Тук от една страна, като върховен принципал е държавата, с нейната институция Министерство на образованието и науката. Към нея бихме добавили и самите на местно ниво действащи лица, като училищата, с техните директори и ръководство. Като отделно звено може да отделим самите учители, за чието интереси си грижат синдикатите. Но тук са не само синдикатите, и учителите, и държавата. Тук супер големи са интересите на самите родители. Всеки от който иска най-доброто за детето си. Тук трябва да добавим също така и различните неправителствени организации. Много от тях се грижат за интересите на младите, за децата и, разбира се, да не забравяме бизнеса. Неговите интереси в образованието са свързани с това дали ще получава подготвени кадри за своите нужди. Всички те имат собствено мнение, собствена позиция, понякога разнопосочни, понякога успяващи да се стиковат, но някакси техните гласове са доста силни и можем да ги видим и чуем навсякъде. Но най-тихият глас в този дебат, като че ли е гласът на децата. Ние не очакваме от тях те да имат мнение по въпросите за собственото си образование, за собствената си култура, за социалните инициативи, където те биха могли да бъдат ангажирани. Именно тук аз дефинирам най-големия проблем, свързан с успеха на децата и тяхното образование. А именно ниско доверие, ниски очаквания, които в крайна сметка се отразяват в живота на децата в една обществена и социална пасивност. Бихме ли могли да очакваме, че деца, ученици, които между 10 и 20 годишна възраст са били пасивни, не са участвали в инициативи, не са реализирали свои идеи, не са се включвали в обществения живот, в бъдеще ще бъдат не само активни, но и добре ще успеят да се адаптират към трудовия пазар и изобщо към обществените реалности. Все пак аз мисля, че този проблем има решение. За да се справим с проблема, трябва да си отговорим на няколко простички въпроса. Първият от тях е защо го правим, защо искаме да решим този проблем. Тук ние изхождаме от своята вяра. Вяра за това, че децата са способни, че имат потенциал и че могат да решават не само сложни, но и важни за обществото проблеми поради няколко причини. Най-важното от тях е, че те са креативни, имат нестандартно мислене
не са обременени с стереотипи. И те наистина могат да поемат отговорност и да вършат неща в обществена полза. Като по този начин се подготвят за своя живот в бъдеще, където да бъдат по-активна част от обществото. Къде може да се случи това? Тук отговорът е съвсем прост. Къде можем да намерим тинейджери? Деца на възраст между 10 и 20 години. Разбира се, в училище. И разбира се, в техните класни стаи. Кой може да им помогне? Не е нужно да търсим специално нови хора за това нещо. Аз мисля, че тези, които са призвани да помагат на децата по техния път, са, разбира се, техните учители. Учителите, които винаги са били важна част от нашето общество, още от Възраждането, когато не е имало българска държава. В какъв срок може да стане това? Аз мисля, че трябва да започнем да работим още сега. И плана, който ще представя след малко, е за 2015 година. Но самия проект не предвижда това да е лимита. 2015 е само реализацията на първоначалния план. Как? Това, което трябва да направим, е да дадем платформа за младежка активност и да създадем центрове за ученически проекти, където децата сами да дефинират проблемите, сами да ги откриват, проучват, да взимат решения за въздействие, да създават проекти, да ги реализират и също така да правят оценка на въздействието. Именно това е начинът, по който според нас можем да направим така, че учениците да стават по-активни, но всъщност фокуса не са само самите проекти. Ще видим това по-нататък. Ето какъв е нашия план за 2015 година. Първата година от реализацията на проекта. Самото начало ще започнем с създаване на самите центрове. Ще започнем още през зимата. Следващата ни стъпка е да направим интерактивни обучения. Като между създаването и обученията е хубаво да имаме изплотяване. Тези интерактивни обучения ще бъдат насочени към това да ориентираме в начините на професионална комуникация учениците, за това как те могат да дефинират проблем, как могат да мотивират свои искания и как да постигнат добра работа в екип и така нататък. Третата стъпка, която ще направим, са избор на проблематиката. Много е важно тук изборът да е насочен към това, което самите деца откриват, самите деца искат да променят и да е пряко във въздействие не само на техния живот, на техните връстници и на тяхната местна общност. Какво още предлагаме? След това ще преминем към изследване на проблема. След това създаване на проект за промяна и въздействие. Така че да можем вече през лятото да започнем да реализираме проекта, като първо се подготвим, реализираме, а също така, след това ни остават и също не маловажните етапи, в които
оценяваме въздействието отпразнуваме успехите си и, разбира се, планираме разрастването. Тъй като споменах планирането на разрастването, искам да споделя, че планираме да започнем с 4 такива центъра в 4 различни училища, с помощта на 4 учители, които да бъдат лидери и ментори на децата в техните проекти. Това е само за първата 2015 година. Надяваме се и сме убедени, че при една успешна първа година, в рамките на 3 години, можем поне да утроим броя на тези центрове, за които са ни необходими само сърцати учители и класни стаи. И също така до 5-6 години да достигнем дори национален обхват. Така че всички желаящи деца и учители да могат да се включат в този проект. Защото смятаме, че неговия потенциал е много голям. Какво очакваме? Не случайно казах, че имаме не само очаквания към ученическите проекти. Специално за ученическите проекти имаме следните изисквания. Проблемът да е дефиниран от самите ученици, така че той да засяга именно техните проблеми, на техните връстници, на тяхната общност. Проблемът да е реален и социален, да засяга местната общност, решението да е креативно и иновативно, да бъдат ангажирани не само учениците, но и техните връстници. Но също така и по възможност, колкото се може по-голяма част от бизнеса, от техните родители и изобщо света на възрастните. Така се надяваме, че ще успеем да повишим доверието между поколенията. А също да разкрива потенциала на младите за промяна и развитие. Но всъщност не смятаме, че това е по-важната част. По-важно е какво ще усвоят децата в тези центрове. Какво те ще вземат за себе си. Първо, те ще развият умения да дефинират проблеми, да планират въздействия, да реализират проекти, да оценяват резултатите. Ще се научат да работят в екип, да поддържат професионална комуникация, да подхождат творчески към предизвикателствата, да мотивират искания, да организират събития и проектират и стопанисват пространства. Но дори това не е най-важното. Най-важното е, че смятаме, че можем по този начин да работим за това те да изградат в себе си едни нови нагласи, различни от тези, които досега господстват в нашето образование. Нагласите, че аз мога, аз участвам, аз променям. Живота ми зависи от мен, независимо дали съм на 10, 15, 20 или 30 или 40 години. Нагласата, че мога да бъда активен и да променям света за добро. Благодаря ви.